Агресивната културна и духовна инвазия, която Анкара води у нас, продължава да се материализира с престъпното съгласие на народните управници. В сценария за духовна ерозия на българската държава по-късно се включи и турският президент Абдулах Гюл. По време на посещението си в Хитрино, държавният глава откри паметник на пехливанина Коджа Юсуф. През 19 век турският псевдогерой бил известен с постиженията си в така наречените мазни борби. Но по-страшното е, че тази примитивна диващина, която Ирина Бокова включи в списъка на културно-историческото наследство на човешката цивилизация, вече е увековечена и с 8-тонна гранитна скулптура. Спонсор на проекта е собственикът на турския завод Алкомет Фикрет Индже, който налива пари и в партийните каси на ДПС. По-рано охраната на Алкомет не допусна екипа на СКА да отрази посещението на Гюл в завода, въпреки че телевизията бе редовно акредитирана. Аз съм шефа, не съм шефа на охраната, ама кой отговаря за охраната? Има си служби, ти отговарят. Ами добре, другите журналисти откъде влязоха? Те си влязаха с транспорт, с автобус. В официалната програма на визитата на Гюл обаче нямаше никакви указания за пропускателния режим в завода. Но услужливата пиарка на община Шумен, която очевидно играе ролята и на директор комуникации в турския завод, е информирала по телефона казионните медии за тази важна подробност. Как стана така, че другите медии все пак успяха да влязат, някой обади им се предварително? Ама аз се обадих на една от колежки да ви кажа, че всички заедно трябва да тръгнем. На коя колежка се обадих? Ами не знам, не си спомням на коя беше. От коя медия? Не си спомням, просто така не помните? На колегите. Същите тези колеги бяха подложени на брутално унижение от турските служби за сигурност. По тяхно искане българските журналисти бяха принудени да паркират колите си извън пределите на стария град Плиска и да извървят в жегата разстояние от 1 километър, за да отразят посещението на Гюл в музея. Родните журналисти обаче не бяха допуснати да снимат в сградата, докато за турските им колеги нямаше никакви забрани и ограничения. Hocaları dersi caminin içinde veriyor. Наглостта и безочието на турската държава стигнаха до там, че в състава на официалната президентска делегация бе включен шпионинът Осман Калъч. Възпитаник на духовното училище Нювап в Шумен, през 50-те години на миналия век той е осъден у нас за доказан шпионаж в полза на турците. Покрай президента се навърташе и бившият ни посланик в Турция Бранимир Младенов, който на миналите парламентарни избори направи доста услуги на турската държава, за което бе отстранен от дипломатическия пост от Народното ни събрание. Сега обаче той е на много по-добре платен пост в турския завод Алкомет.